се извиня, че не мога да говоря добре. Ами, благодаря на всички, че сте тук. Някои ме познават, други не ме познават. Казвам се Наташа. От 1 година съм във вярата. Както каза пастора, бая има Бог още да изкоренява, да реже, да нади. Но въпреки всичко благодаря, че мога да опозная Бога. До миналата година аз така казвах, аз съм моля, вярвам в Бог, Той е с мен, Той е навсякъде, но не е в същото. Хубаво е да дойдеш, да се потопиш в църквата, да усетиш помазанието на Святия Дух. Бях болна, мога да кажа бях, защото благодаря на Бог, аз се чувствам здрава и освободена. От 12 годишна възраст почнаха сериозните ми проблеми. Единия бъбрък ми е махнат на 12 години. По-накратко ще опитам да разкажа моя живот. Минахме през много трудни моменти. На 16 годишна възраст, от 14 до 16 годишна възраст беше мъки, големи мъки. На 18 години се ожених за моя съпруг и благодаря на Бог, че е до мен. За миг не ме е пуснал, винаги е бил с мен ръка за ръка. Трансплантирах се в Белгия, но преди това бях на хемодиализа. Бях 1 година, година и половина. Никога не съм мислила, че ще дойда в чужбина. Особено да работя и да имам две деца. 21 годишна възраст, с единия бъбрек родих големия ми син, който в момента е на 16 години и благодаря на Бог, жив и здрав е. Дойдох в Белгия, пак мъки, няма да разбирам в подробности. Трансплантирах се, в момента съм трансплантирана от 9 години. 9 години съм трансплантирана и живея нов живот. За мен е нов живот. Нов живот, защото работя, чувствам се пълноценна и откакто 1 година опознавам Бога, мой дом има мир, любов и спокойствие. Амен! Имам син, който е на почти 7 години. Благодаря на църквата за молитвите през цялото време, всички заедно. Който е за аутизъм. Открихме го на 2 годишна и половина възраст. Работим, лекуваме се в Турция. Имаме 3 вливки, три вливки с стволови клетки. Което благодаря пак на Бог, защото тук са много финансите, много пари. Но въпреки всичко, Бог ни отвори навсякъде врати. Дали с приятели, дали с кредит, навсякъде вратата ми е била отворена. Значи в момента моят син е почти на 7 години. До преди 1 година не разбираше, може да кажа. Отбягваше хора, беше затворен. Това е и симптомите на аутизъма, най-главно. Сега в момента е активен, опитва се да прави контакт с всички хора, които познава, разбира какво говоря, изпълнява команди. Тананика си все още не говори, но аз вярвам, че ще дойде деня, в който ще прославям Бог и знам, че ще бъде изцерен за прослава на нашия живот. Халелуя! Амин! Друг? Слава на Бога, брати и сестри! Аз съм за прослава на Бога. Ако днес съм тук, то това благодарение на Бог, на живия Бог, който е Исус Христос, и освен Него няма друг Бог за мен. Бог ме намери, когато бях на 12 годишна възраст, за първи път, когато посетих Божия дом. Бог там ме докосна. Аз още бях дете, след като излязох там, разбира се, живеех с мюсюлманско семейство, за съжаление, все още са такива,
но аз вярвам в научните чудеса на моя Бог. За всяко едно нещо си има време. Ние трябва просто, както Бог търпеше нас, ние да бъдем така дълго търпеливи към всеки един от тях. Когато се омъжих, бях на 19 години, ожених се също за невярващ човек, защото не знаех, че трябва да е вярващ съпругът ми, но го оставих в Божиите ръце и Бог ще промисли и за него. След това, когато се оженихме, мина се 1 година и разбрахме, че има проблеми. Искахме да си имаме дете, но не ставаше. И когато посетих лекара във Варна, лекарът ми каза така, че този човек никога не може да има деца. След това отидох в София ми казаха същото. Този човек никога не може да има деца. И Бог изпрати до мен една моя близка братовчетка, която е във вярата и беше на 24 декември. Тя ми каза, Ани, ела да излезем отвънка и да се помолиме. Тя беше бременна в 4-тия месец, но при нея имаше един друг проблем, че когато тя забременяваше, децата й умираха в утробата й. Бог ми позволи да видя, че с вяра, колкото сенапово зърно да имаш, но ако отидеш с вяра пред Него и поискаш всичко, каквото и да било, Той ще ти го даде, защото Бог е верен на обещанията си. И тя с вяра отиде, макар грешна, искаше прошка от Бога, тя изповяда всеки един свой грях пред мен, пред Бога и пред мен и се помоли Бог да задържи това в утробата й. И да, слава на Бога, да, след третия път, който децата бяха умрели в утробата й, сега тя има не само едно, ами има 2 деца, Бог да им благослови. Ето, значи, Бог я изпрати, за да може да се добия и аз от това благословение, да отида до Бога с цялото си сърце, с цялата си душа и с всичкия си ум да искам от моя баща. И след не много дълго време Бог ми припомни за това, което се случи пред мен и аз отидах пред Бога с цялата си душа, с цялото сърце и с всичкия си ум и исках от Бога. Невъзможно беше за нас, невъзможно беше за света, не ми помагаха парите, не ми помагаха абсолютно нищо. Аз исках, но не ставаше. Докато не отидах при Бог, да, Бог ми чу молитвата и невъзможното стана възможно. Бог ме благослови с един прекрасен син, който се казва Умут, на превод на български е Надежда. Бог докосна на сърцето на мъжа ми в съновидение, като му даде име. Аз лично не знаех до последния ден как ще се казва детето. Той след това ми разкри, че Бог му е дал съновидение, че той вече има име за него. Че детето ми ще се казва Надежда. Моята надежда е единствена Исус Христос. И нека бъде за всеки един от вас, братя и сестри. Но за съжаление не свършва. Братя и сестри, да, преминах през много тежък период. Мога да кажа, че бях в огъня, но не изгорях, защото Исус Христос беше с мен. Макар Бог да ми дал всичко, аз бях забравила за Бога и Бог вече вярвам, че ме е простил, защото аз чрез това изпитание дойдох на покаяние и на спасение. Бях забравила, че Бог ме чу, бях забравила, че невъзможното за мен беше възможно за Него, че Бог ме благослови с дете и отново бях влязла в света и до такава степен си обичах детето, че си го направих свой собствен Бог. Не обичах нищо освен Него и парите, за което Бог да ми прости. И след недълго време Бог ме търпя така цели 2 години и половина. Тук те не дойде единия за изпитанието ми. Изведнъж, когато се пребрах от работа, изкъпах си детето ми беше на 2 годинки и половина и рекох да му изчистя ухото. Но клечката за уши още не бяха пъхнала в ухото му и изтече кръв. И след това на сутринта го закарахме на лекар и лекарът каза, че съм му наранила ухото и че е станала инфекция, но аз знаех, че не е това.
И така в продължение на 3 месеца лекарите ми казаха едно и също, че всичко е нормално, че ще мине. Но аз в себе си чувствах един огън, който почна да гори и който нямах мир в себе си. И казвах едно и също, ако тази чиста кръв не спре, ще го удари в главата. Бог е говорил чрез мен, аз дори самата не съм осъзнавала какво става. След това аз отидах и казах на лекаря, вижте, господине, тази кръв, чиста кръв отива. Ако тази кръв не спре, ще го удари в главата. Тогава лекарът се стресна, отиде и извика по-голям лекар, дойде и той го прегледа и каза да направят скенер, че това, което е било не е нормално, трябваше тази кръв просто да спре. И направиха скенера и след това отидах за резултати и лекарът ми казва така, момиче, аз много съжалявам, че трябва да ти кажа това, но детето ти е болен от една болест, която няма лекарство в целия свят, понеже е рядка болестта, някакви петна в главата, по принцип, но тази болест е кожна болест, а той го ударило в главата. И поспешно сме дигат в ИЗЕТ и там правят изследвания, биопсии и там те го вземат с съмнение за рак и тумор, но аз станах и казах така, моя Бог от невъзможното направи възможно, даде ми дете и когато Бог дава, не може да даде рак или тумор и да ти го отнеме. Бях вярна в това и го вярвах и наистина е така, Бог не го позволи, нямаше рак и тумор, но имаше болест, за която няма лекарство в целия свят. Но лекарят и лекарството бяха Исус Христос. И отново Бог направи невъзможното възможно и търсихме в Турция, България, бях готова на всичко, но нямаше лекарства и лекарите ме посъветваха по този начин. Ако си съгласна, ще направим химиотерапия на това дете, макар че това не е лекарството за детето, това е просто облегчение. Болите главата, но ти когато не вземаш правилното лекарството, няма как да ти мине. Но аз нямах друг избор и се съгласих. И през това време, когато на мене родителите ми казаха, че когато бяха останали 10 дена до резултатите, те не искаха изведнъж лекарите да ми кажат. И майка един ден ми вика, Ани, преди да ти кажат лекарите, по-добре аз да ти кажа. Те се съмняват, че той има рак или тумор, мамо. Ако ти кажат изведнъж, мене ме е страх за тебе. И аз тогава казах, че моето дете не може да има рак и тумор. И след това аз, понеже живея в мюсюлманско семейство и върших мюсюлмански традиции, докато ми дойда на покаяние на спасение, си казах, ако това дете няма рак и тумор, аз като изляза тук ще режа курбан, но Бог не го позволи. И когато всичко свърши, вече му сложиха и първата химиотерапия, аз се пребрах вкъщи и лекарите ми казаха така, че до 10 дена неговата коса и вежди ще отпаднат. Но аз вече нямах сили. Влязах 2 пъти в операционни, събляках го пред мене, го упоиха. И аз вече бях до там и вкъщи си имам един прозорец в кухнята, но наистина вече не издържах. И си дигнах ръцете и казах така, татко, ако неговата коса и вежди паднат, ти знаеш, че аз няма да издържа. Аз на това, на тази гледка не бих издържала, аз сама бих посегнала на живота си, ти го знаеш. Знаете ли какво направи Бог, брате и сестри? Пред 1 година химиотерапия, ни коса ми падна от главата. Но след това аз се обадих, взе нещо да ме дволичи. Едната ми страна ми казваше да реша курбан, но другата ми страна казваше да се обада на вярващи брата и сестри и да се посъветвам с тях. И Бог знаеше всяка една моя нужда и ми я снабдяваше. То било финансово, то било духовно. Изпрати до мене братя и сестри, изпрати църква, където аз отидах, вече се покаях, приех Исус Христос за мой личен Господ и Спасител. И след това, не след дълго време, този род казва Бог, че не излиза чрез пост и молитва. Когато Бог ни даваше, ние постихме и се молихме. И към 8-ият месец вече почнаха лекарите да дават добри резултати, понеже на 3 месеца влизаше на скенер и казваше лекарът така, това, което има намаля, това, което има намаля. До преди 2 месеца, мисля, че в август месец ме беше последния скенер. Всеки път отивах като майка с надежда, че всичко вече е свършило, приключило. Но когато дойде времето, когато казах така, татко, нека път
Твоята воля, а не моята, татко. И когато най-малко очаквах, че лекарът ще ми каже, свърши се, тя ми каза, ей, момичето, тук беше, свърши се, детето ти е изцерено, няма я болестта вече. Слава да бъде, татко, на тебе, ако аз съм днес жива, ако детето ми днес е живо, ако аз имам този дар, татко, дарен от тебе, то е благодарение на тебе, святи Исус. Слава и почет да бъде на тебе, Господи. Ти знаеш всяка една нужда тук, татко. Аз не знам, но ти познаваш децата си, Господи. Аз те моля да благоволиш и да благословиш всеки един от тях, Господи. Да дадеш нужното на всеки един, Господи. Сестрата казва, че детето е болно, Господи, но аз казвам, че ти си великият лекар, татко. Амин! Моли го, благослови го, татко, изцери го. Прослави името си Исус Христос в живота им, Господи. Предавам всеки един от тях от твоята мощна десница, Господи, защото няма подобен на теб. Слава и почет на тебе. Амин. Алелуя, благодаря ти си. Алелуя, Бог е добър. Христос за мен. Слава на Бога, брати и сестри. Благодаря на Бог за всеки един от вас. Много се насърчих от свидетелството на сестрата, Божията благослови сестра. Това е едно доказателство още веднъж. Какво може да направим с малко вяра? Когато имаме вяра в нашия Господ Исус Христос, няма нещо, което да е невъзможно. Искам да благодаря на Бог. Последните месеци преминахме през доста изпитания в семейството ни, в личен план, в професионален план. Благодаря на Бог, че е добър. Искам да благодаря на Бог, че никога не ни е изоставил, винаги е бил с нас. И Той е верен на обещанията си. Когато започнеш да търсиш небесното, когато започнеш да търсиш лична среща с Бог, Бог никога няма да остане длъжник. Искам да му благодаря. Вчера станахме свидетели с нашето семейство за една прекрасна новина. Едно благословение идва в живота ми, което е началото на един нов живот. Бог също така е Бог на втория шанс. Искам да ви кажа, че ако сте си мислили, че за вас няма изходен път, от вас нищо не става повече, че няма надежда за вас, Бог е този, който ви е дал втори шанс. Бог е този, който винаги ще продължава да ви дава надежда. Поисках от Бог втори шанс да започне един нов живот, отдаден на Него. Грешките, които постъпвах със семейството си, исках от Бог да започне едно ново начало, да поправя това, което не съм могъл да дам на моето семейство, на децата ми. И брати и сестри, вчера разбрахме, че Бог чу моите молитви и аз се бремена. Алелуя! Слава Исусе! Това е, което искам да ви кажа, че когато търсите промяна в живота ви, когато искате да започнете един нов живот, когато искате нещо от Бог и Той види, че е добро за вас, Той ще го даде. Бог да го благослови. Продължавайте да търсите Бог. Всичко останало ще ви се прибави. Алелуя, Бог е добър. През цялото време, 24 часа в денонощието, Той не спира. Неговите благости, Неговите милости не спират. Има ли някой друг? Ако няма, да се молиме. Искате ли да се изправим?
Аз имам. Алдин, извинявам се. Нека останем така. Аз съм благодарен на Бога. Слава на Бога семейство, вие сте семейство. Искам да благодаря на Бога, че колко години се учихме да се купим къща от България. Години, 4-5 години. Имаме пари, отиваме на България, търсиме, няма. Но слава на Бога, тази година Бог ни чуи, 4 години се молихме за къща. Слава на Бога, за 4-та година Бог ни благослови с един дом и благословени сме. Искам пак да благодаря на Бога. Петък, като се прибера вкъщи, Зорка се качи в асансьора, ние живеем в 13 етаж. Асансьора блокира. Тя стана в асансьора в 13 етаж и половината. 20 минути беше с детето. И тя се обади на Туче да звънне, защото аз не знам перфектно фламандски. Човека звъна, дойдеха уния с пожарник. Голям камион дойде. Качиха се горе, отваряха тавана, режаха. И ти беше там, ти по-добре знаеш. Скараха първо детето, после нея. Благодаря на Бога, че семейството ми още е жив и здрав. Нищо не стана в семейството. Бог е добър, когато искаме с вяра. Той е чудесен баща и чудесен спасител. Бъдете благословени. Друг има ли? Бабата. Братя и сестри, искам да благодаря на Господа, че в последно време ми дава много спокоен мир, вяра, силна, повече от това, което тя вече действа. Аз винаги се обвинявах, че не съм достойна, че имам грешки, но слава на Господа. До ден и ден тя расте и е жива. Затова благодаря на моя Господ, че Той е жив и е с нас. И благодаря за това, което ми е дал, което ми дава и за това, че сме всички заедно в Неговото име. Слава да бъде на Господа. Халелуя, халелуя, благодарим Ти, Исус. Може да увеличите малко музиката? Халелуя, искате ли да се молиме? Халелуя, Боже, благодаря Ти. Боже, благодаря Ти за всеки един тук на това място. В живота ви и той да изпепелява. Шамато роя, извиквам. Коя е тази област от живота ви, където искате Бог да се прослави? Било в семейството, било в финансовата област, било в здравето ви. Извиквайте точно сега там да ви докосне, там да ви изцели, там да ви възстанови. Точно сега, точно на област. Извиквам върху вас възстановяване в името на Исус. Възстановяване извиквам в името на Исус. Шарамадороя. Извиквам огъня на Святия Дух да изгори, да изпепели всеки корен на дявола, който е посадил в ума ви, в живота ви, да бъде изпепелен в името на Исус. Всеки корен да изсъхне, всеки корен на съмнение, всеки корен на страх, всеки корен на депресия. Амин! Извиквам свобода, извиквам в живота ми. Алелуя! В името на Исуса. Точно сега да бъдете свободни, да бъдете свободни да хвалите Исус, да бъдете свободни да служите на Исус, Амин! да бъдете свободни да се предавате на Исус, да няма нищо, с което да ви пречи да му се предавате. Предайте му живота си, предайте децата си, семейството си, всичко предавайте на Бога и ще видите славата му. Ще видите славата му да се движи. Ще видите Неговите чудеса, Неговите знамения върху вашия живот. Библията казва, благост и милост ще ви следват. Чудеса и знамения ще придружават повярвалите. В Мое име казва, бесове ще изгонват, болни ще изцеляват, куци се прохождат, слепи ще проглеждат, защото Христос живее във вас. Амин. В името на Исус.
Извиквам. Точно сега небето да слезе в сърцето ви. Точно сега небето да слезе в живота ви, в домовете ви, в името на Исус Христос. Благодариме ти, татко. Благодариме ти. Халелуя. Има човек тук, който иска да приеме Исус. Нека да излезе напред. Халелуя. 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 Ще повтаряш след мен? Халелуя. Боже, аз се отричам от всичко, което съм правил. От стария ми живот. Покайвам се. И аз те приемам за мой Господ и Спасител. Ела в живота ми. Направи ме ново създание. Води ме през всичките дни на живота ми. Приемам те. Благодаря ти. Халелуя. Може да ръкопляскаме за Исус. Халелуя. Благодарим. Братя, може да прегърнете този човек, защото той обича. Библията казва, един да се покае, цялото небе се радва. Халелуя. Благодарим ти, Исус. Халелуя. Ние те обичаме, братко. Халелуя. Добре, докато сме така, нека да мине нашето дарение. Всеки, който е приготвил сърцето си нещо. Халелуя. Нека да мине нашето